Почвам да ви снимам. Марти, къде отиваш, мами? Дигай го! Айде, Дари! Ама, Лело, ела на тука, че е тука светлината. Дари, я ходи да видиш Марти къде е. Хайде бързо! Айде, моите деца. Правим ли топки? Топки. Чак не ми се прибира, знаеш ли? Още. Дари. Пиу. Айде. Марти. Пиу. Извинете. Нищо. Ела тук да се целим, Марти. Ела тук. Издара. Купата малко. Пиу. Ела. Пиу. Още! Ела още. Ела още. Чак, стопък. Ела още. Хайде да направим едно. Пиу. Айде, малко ред. Пиу. Ай, Божидара. Какво, мам? Чачи! Айде, Марти. Айде. Пиу. Той като статуя стои. Обаче, още. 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 Опа. Ела тука, Марти. Айде. Айде, мамо. Пиу. Дари. Дари. Пиу. Лео, ти бе. Ела тук само. Марти. Айде, стига.